аплодисменти за вокална група Детелини, които представи, извинявам се, вокална група Дорени, които представиха песента Детелини и новия аранжимент на Валери Костов. Дами и господа, да аплодираме последните участници в конкурсната програма на 6-то издание на Националния младежки конкурс с международно участие 15 туалета. Дами и господа, утре 29 април е третия последен ден на 6-то.